Вижте, домашно приготвени милинки предлагат в къща Кристал, в която съм седнала. Да. Момичета, които пропуснахте срещата, е жалко за вас. Жалко. Много жалко. Вижте, вземете си урок за следващия път. Има още време обаче. Помислете си, може и да дойдете. Видяхте ли гледката в мен? Да ви напомня, че това е Родопи планина. Намираме се в Триград. Къща за гости Кристал. Най-приятното място, където може да изкарате отпуската си на спокойствие. Вижте камера. Вижте. Направо да се разплачеш, като ходеш. Хайде, чакам ви тук. Идвайте.